Здравейте, скъпи модистки! Аз съм Алекс и както вече знаете от предишните наши видеа, съм основател и управител на Outlet City BG. Единодушно с моя екип взехме решение, че нашият нов блог Модист говори, който ще представя ревюта на чанти, обувки и аксесуари от нашия сайт, ще ви представим любимата си марка – Пинко. Като за начало ще започнем с най-голямата мистерия. Какво означава думата модист? Модист е последовател на последните модни тенденции. Ето за това ние кръстихме нашата компания именно така – Outlet City Modist. Нека обаче, преди да започнем с ревюто на тази страхотна чанта, да кажем, че Пинко е създаден през 80-те години на миналия век от Пиетро и съпругата му Кристина, които основават своята компания на италианското Пинко Палино, което означава подходящ за всяка жена. Пинко винаги е бил подходящ за всеки един стил и всяко едно време и е съответствал както на дамите, които имат по-изискан и стилен вкус, така и на тези, които се придържат към кежуал и спортната визия. Днес представяме Love Classic Пинко, която е изработена от естествена кожа и текстил с капси. Чантата е емблематична за Пинко с класически. Чантата е изключително практична, защото размерите й пасват на всяко едно приложение. Чантата разполага с едно основно отделение и два вътрешни джоба, единият от които е с цип. Изработката е естествена кожа от вътрешната страна на капака, а самото закопчаване е открито магнитно такова. Чантата е изключително подходяща за вашата спортна визия, но същевременно с това и за едно елегантно събитие, на което да бъдете с обувки с висок ток, с рокля или друг елегантен тоалет. Както ви казах, чантата предлага достатъчно пространство за всички необходими вещи. Но какво всъщност е това пространство и как да разберете какво може да сложите в нея, ето сега ще я демонстрирам. С един кълъф за очила, телефон и ключове за кола. Съвсем спокойно мога да поставя кълъфа си за очила, телефона си и ключа за колата си. И половината от пространството дори е свободно. Съвсем спокойно може да приберете портфейла си или други необходими вещи и козметика, от която имате нужда. Няма значение от сезона, от времето или от повода. Това е една универсална чанта, която веднъж закупена никога няма да излезе от мода.